не бих могъл да кажа нещо повече, освен като по-възрастен да кажа да, това е мъжко поведение. Знак за безисходица. Знак не толкова за безисходица, защото някои биха казали трябва да се бори до край. И аз бих казал. Това не означава, че оставката е приета или ще бъде приета. Това не означава, че той днес е абдикирал от задълженията си. Напротив, убеден съм в неговият стоицизъм и отговорност. И затова считам, че този рапорт е много сериозен сигнал за това какво представлява днес нашата авиация и как е водена тя през последните години от няколко правителства. Правилната отбранителна политика, която безспорно се води в момента, и смелата отбранителна политика са много по-важни от съдбата на един отделен началник или офицер. Аз лично се надявам той да размисли, защото е подготвен офицер, един от най-подготвените офицери, като и като командир на военновъздушните сили. Много добре се грижеше за военновъздушните сили, защитава винаги интересите им. Генерал Радев беше един изключително подготвен, опитен командир, който се отнасяше с много грижа за своите подчинени и за техниката. Неговото напускане ще се отрази много тежко на военновъздушните ни сили и както виждаме, политическото ръководство няма никаква яснота как да подкрепя, как да развива, още по-малко пък министърът на отбраната.